Тази сутрин в студиото казваме здравей и добре дошла на Виолета Радева от Червения кръст в Бургас. Видите ни донесе вече един своеобразен отчет, конкретно за извънредното положение ли е той. Вече сте направили някакъв анализ за това, което е свършено. Да, добро утро на вас и на вашите зрители. Действително, този период така стресиращ за всички ни, за пореден път постави на изпитание хуманността. И както винаги, до сега се оказа, че човек е един изключително хуманно настроен и съпричастен към страданието на другите. И това, което ние успяхме в рамките на извънредното положение, което е обявено и към момента, е наистина да изпълним с достоинство мисията на Червения кръст. Отново за пореден път нашите доброволци бяха на предната линия. Те показаха своята инициативност и жертвоготовност да помагат на уязвимите хора от една страна. От друга страна пък бяха всички граждани съпричастни с проблема и се отзовали, направяйки своето дарение, за да може да бъдат подпомогнати онази част от българското общество и по-специално за територията на област Бургас, които останаха без работа, останаха без най-важното, което в една кризисна ситуация ние го оценим като важен приоритет, а именно храната. На първо място храната, да. Лекарствата. Тук се сещам да попитам обаче, някъде срещнах, мисля, твой коментар, че дори за човек като теб, който е свикнал с наистина с най-слабите, уязвимите среща в обществото, е било изненада да откриеш колко много всъщност хора са нуждаещи се, хора, които дори никога не са потърсили помощ до сега. Примерно самотни, възрастни хора, които Бог знае как са се справили сами, децата им ги няма. И сега изведнъж всички те са излезли на преден план, тъй като вече не могат нито да излязат навън, нито някой да ги посещава. Имаш ли за теб наистина такива лично твои открития за това колко много хора се нуждаят от помощ и подкрепа, най-вече възрастни? Възрастни хора, да, действително те са уязвими и се нуждаят от постоянна грижа и подкрепа, но всъщност този период, в който беше обявена пандемията и не сполетя, всъщност обособи една нова целева група. И това е целевата група на младите работещи хора, които загубиха своята работа, бяха съкратени и съответно отидоха на борсата по труда. И ние точно концентрирахме нашите усилия към тях, към тези семейства, мъже и жени, които не могат да покрият месечните разходи и да осигурят най-необходимото за своето семейство с деца. И предприехме приоритетно подпомагане на тези семейства и в рамките до 20 май, включително до вчера, сме успяли да подпомогнем около 2000 човека. Това са само млади хора с деца? Млади хора, разбира се, да. Безработни, регистрирани в бюрата по труда. Естествено, между тях има и наистина крайно нуждаещи се социално слаби хора. През целия този период ние продължихме да предоставяме и топъл обяд по една програма, за която имаме с фонд социална закрила. Тази храна беше доставена по домовете на хората. Там основно се хранят възрастни хора, самотно живеещи, които са с крайно ниски доходи. Но за нас водещ приоритет бяха младите семейства и не само. Лицата, които са останали без работа, без никакви доходи, регистрирани в бюрото по труда, и нашата помощ беше конкретно насочена към тях. Искам да кажа, че над 2300 човека сме успяли в рамките на месец и половина да подпомогнем с хранителен пакет, еднократен хранителен пакет, съдържащ основни хранителни продукти, но това се случи отново, пак казвам, благодарение на хората, които дариха, защото в рамките на този период ние сме получили над 49 000 дарения в стойностени за хранителни пакети от една страна и от друга страна защитни облекла и маски, които пък сме предоставени на община Бургас, също и на другите институции, които имат нужда от това. Всъщност най-важното, което мога да посоча, е тази река от съпричастност, която беше за пореден път доказа. От една страна хора, които се включват и искат да даряват чрез финансова помощ или чрез друг вид помощ. От друга страна нуждаещите се, които ни потърсиха, довериха се на нашата организация за пореден път и намериха, макар и скромно, подкрепа
изразена чрез този индивидуален хранителен пакет, но и не само. Ние сме предоставени и консултации, насочвали сме хората към институциите, които могат... Особено тези млади хора, които остават без работа, те наистина са в шок и тогава се нуждаят не само от храна, и наистина от такава подкрепа и консултация да бъдат насочени. Да, това е много важно, защото се оказа, че голяма част пък и от възрастните хора, които са с крайно ниски доходи, но не знаят към къде да се обърнат. Една от нашите задачи беше да ги консултираме, да ги насочим към социалните служби, за да могат те да получат трайно подпомагане. Веднъж получили трайно подпомагане по различни параграфи от Закона за социалното подпомагане, те автоматично се включват и в останалите хранителни програми. Да. Така че това беше много важно ние да ги информираме и съответно те да вземат своето решение. Тоест те до този момент не са били регистрирани, обхванати никъде? Да, да. Голяма част от уязвими хора, които живеят с ниски доходи, предимно възрастни, над 80 години жени, наистина не знаеха къде да се обърнат, как да получат помощ и подкрепа. И в този смисъл мисля, че успяхме в някаква степен да помогнем на тези семейства и на тези възрастни хора. Да, предполагам, че на много, че си видяла хора, ситуации, тежки съдби, не само лично, разбира се, а и всички доброволци и хората от Червения кръст. Всеки човек обърнал се и позвънал на вратата на Червения кръст, разказва своята история. Разказва своята история, в която е съпътствана с безкрайно стечение на обстоятелствата, които са го принудили да бъде в една уязвима ситуация. Наистина, ние всеки един от нас може да изпадне в уязвимост. Затова е важно да си помагаме и да сме съпричастни един към друг, кой както може, за да преодолеем страданието. Още повече сега тази ситуация на пандемия, на COVID, още повече доказва, че хората сме взаимосвързани и повече от всякога трябва да си помагаме. Тези, които имат възможности, да подпомагат онези, които не могат. Защото уязвимостта какво е? Според нашите стандарти на движението на Червения кръст, уязвим човек е тогава, когато е попаднал в бедствена кризисна ситуация и тогава, когато здравето му е в нарушено. Т.е. здравният му статус е уязвим. Така че нека да бъдем хора в времето, в което ни предлага живота и да подпомагаме кой както може. Особено пък наистина в някои казват, може да е с малко, но да е в точния момент. Той този точен момент дойде за всички ни наистина толкова шоково, толкова изненадващо. Аз лично си признавам и ето сега като слушам, че наистина много повече съм мислила и съм била загрижена за възрастни хора, за тези, които са по-слаби, уязвими и са толкова объркани и шокирани. А сега наистина се замислям и за тези млади хора, които са работили до един момент, правили са планове, имали са мечти, имат деца, имат отговорности и изведнъж, защото винаги съм си мислила, че младия човек все ще намери начин. Нали, той е млад, той е здрав, той е активен, той трябва да бъде активен, да намери различния начин, да веднага да се адаптира. Но всъщност така ли се оказа? Оказа се, че наистина шока за младите хора, особено в началото, е бил много тежък, особено за тези, които носят отговорност за деца. Да, и ето вие как сте акцентирали точно върху тези млади семейства. Това е изключително характерно за мисията на Червения кръст, защото ние помагаме там, където в момента уязвимостта е най-висока. И не случайно ние се концентрирахме върху приоритетно подпомагане на тези хора, семейства, изпаднали в криза. Защото докато получат помощ от бюрата по труда, минава месец или там два, а всъщност този месец на тях им е нужен, за да им, макар и малко да им спестим, все пак някакви средства, които могат да бъдат, ако имат, разбира се, такъв запас, да бъдат пренасочени за други разходи, неотложни. Всяко едно семейство, знаете, че има непрекъснато разходи и битови, и свързани с и други плащания. Така че, макар и малко, помощта, мисля, че когато е навременна. Била е навреме, И щом като самите хора са се обърнали към Червения кръст, т.е. те имат нужда от нашата помощ и подкрепа и ние се опитваме да мобилизираме от друга страна ресурс, за да можем да окажем тази помощ, за да си
както се казва, да могат да се справят в този момент и да продължат. И да продължат след това. Увеличихте ли доброволческата мрежа? По принцип тя не е малко и хубавото е, че от млади хора, които не се страхуват от заразата и могат да бъдат, нали, на първа линия. Колко души се включиха така по време на това извънредно положение? Хубавият момент, че винаги в една такава извънредна ситуация се появяват нови доброволци. Така наречените спонтанни доброволци, да, които изпращат своите телефони, имена, заявки, имейли, за да бъдат включени в дейностите на Червения кръст. Ние естествено разчитаме на нашите подготвени червенокръстци и мога да кажа, че в цялата на територията на община Несебър, Царево, Айтос, Кърноба, Камено, реализираха изключително много местни инициативи. Местни инициативи, които доброволците се включваха и бяха в подкрепа на местните кризисни щабове към общините и оказваха, посещаваха домовете на хората, закупуваха лекарства при необходимост, предоставяха хранителни продукти, организираха си местни кампании, в които се предоставяха хранителни продукти, например Български Червен кръст Камено в местната организация инициира набиране на хранителни продукти в магазините. 52 човека уязвими получиха. В Несебър над 360 човека са получили пакети. Там цялата общност, бизнеса подкрепи уязвимостта и закупи храни. Нашите доброволци разпределяха, посещаваха домовете, включително и на великденските празници. Не останаха хора, които ни бяха посетени и ни бяха им предоставени традиционните козунаци и бойдисани великденски яйца. Какво да разкажа и за Царево, общински доброволците на Български Червен кръст в Царево, които също предоставиха над 200 пакета на уязвими семейства в цялата община. И редица Бургас в момента, организацията също, доброволците ходят по домовете, тъй като в момента сме на третият план на раздаване на хранителната продължава програма. Продължава програмата. След малко ще споменем подробности за нея. Тоест, тя не е, наистина не е прекъсвала, тя в момента е в действие, но третият етап, казваш, е това в момента. Това е третият етап на раздаване. Защо третия? Защото във всеки един етап остават налични количества храни. И тези налични количества храни ние ги предоставяме. Сега тук искам да кажа, че разликата каква е целевата група, която получава тези храни по Европейската програма за индивидуално хранително подпомагане, не са предоставени от Агенцията за социално подпомагане. Така че ние нямаме право да определяме хората. Там да избирате кой да получи. Да. Там има критерии. Там има списъци, които ние получаваме готови и съответно предоставяме хранителните пакети. И отново за пореден път, третия етап, 1210 човека ще получат, които са от една страна живеят на територията на цялата област. Това са и социални институции също, центрове, социални услуги. И хората, които са включени в третият транш на раздаване, всъщност това са посочените лица от общините, от общинските кризисни щабове за уязвими лица, които са в резултат на тази пандемия COVID са изпаднали в затруднено състояние. Също са включени, както казах, социалните услуги, социалните институции, които на територията на област Бургас. Можем ли да кажем като цифри, колко индивидуални, колко на колко домове? Като те са доста услугите, но пак казах, цялата бройка е 1210 човека. И е по списъци, и е предоставени по списъци, от общината. Да, по списъци. Нашите доброволци, заедно се партнираме за Бургас с домашен социален патронаж и посещават в домовете. Храната се раздава в домовете на хората, за да се избегне всякакво струпване на големи групи от хора. Така че всички хора ще си получат храните по своя дом. Какво включват този път? 16 вида продукти са, действително доста обемно количество храни. Трайни. Ще получат трайни пакетирани консерви. Основно това. Местни консерви има 3 вида. Има брашно, ориз, боб, има консерви, гювеч, всичко, което може да се приготвя и да подпомогне бюджета на тези семейства за в рамките на определен период от време, да. Да припомним по първите два етапа, пак да кажем малко цифри.
Първият, какво се случи? Първият етап... За кого бяха? Първият етап, основната целева група, това са хората, които са получавали енергийна помощ. Той е приключил, това е основната целева група. Съответно имаше и други целеви групи с ТЕЛК, над 90% ТЕЛК решение с чужда помощ. Майки, които са децата им са първокласници за предходна учебна година, бяха над 9000 човека получиха. Вторият етап получиха 1409 човека. Това са предимно отново, пак казах, на територията на цялата област с включени лицата. И последният етап, който вече надявам се да е последен, третият по тази програма План 2018. Да, сега ние в момента сме в подготовка да започне реализацията и на План 2019 хранителна програма. Получаваме храни от новият програмен период План 2019, който се надявам, че в края на лятото, началото на есента ще стартира първият етап на План 2019. Така че хората, които са получили да, отопление, ние все още не разполагаме с списъци. Да. Те са в процес на изготвяне от Агенцията за социално подпомагане. Но така или иначе, може би към края на август, който желая, може пък да се позаинтересова и да види дали са включени съответните лица в тази програма План 2019. Говоря. Под тази програма, тя не е от дарения, не е от подпомагане. Тя си е... Тя е от европейската... Да, е оперативна програма. Храни за индивидуално подпомагане. Така че тя не е съвсем нова програма. В момента реализираме план 2018, последния транш, трети, надявам се, и след което ще започнем, ще преминем към новата програма от начало с всичките етапи на раздаване. За съжаление, очертава се, че ще има доста нуждаещи се. Такива са предвижданията на специалистите. Безработицата продължава да расте неминуемо след този шок и удар, който не е само за нашата страна, то удари целия свят. Така че трябва да се гледа реалистично. Наистина ще има много хора, които ще се нуждаят от такива помощи и ще разчитат и на вас включително. Да, разбира се. Ще се опитваме да намаляваме уязвимостта, както се казва, защото в края на крещата за пореден път всяка една кризисна ситуация доказва, че ако сме обединени заедно за доброто, ще успеем да си помагаме взаимно. Да не останем такива. Иначе такива дарителски кампании предстоят ли отново или за сега не се обсъждат такива? Всъщност знаете, че преди за празника на Червения кръст 8 май, Международният ден на Червения кръст, се проведе една благотворителна кампания. Тя с какъв адресат беше? Да, в подкрепа на, и на медицинските специалисти, да, и подкрепа на уязвимите хора. В момента продължава да функционира телефона 1455 за СМС, който желая може да праща СМС също. Той е по-различен от този на националните. Да, по-различен. Може да изпраща. Той си е на червения кръст. Да. В смисъл такъв, че в момента се ползва за тази кампания за събиране на средства. Тя е активна. Но това е вече на национално ниво. Съответно, постъпленията, които постъпват, има механизми, по които се разпределят. Обществени съвети, всичко е прозрачно. Цялата информация, която всеки един гражданин може да се запознае на сайта на Червения кръст и всеки може да види по какъв начин може да дари и къде и какво се случва с набраните средства и какви помощи е оказано в рамките на този период. И нека погледнем в края на нашия разговор с госпожа Виолета Радева от Червения кръст за редовната подготовка в водното спасяване в Бургас. Знаем, туристическия сезон започва тази година с доста проблеми, доста трудности и там хората продължават така да са много объркани, да търсят начини как ще премине. Даже в началото едва ли не беше обявен за провален на туристическия сезон това лято, но така или иначе, ето, вече има надежда, влизат в организация хората от бранша, предлагат различни промоции, организация, уточняват се в движение нещата, то все още
и студено, но така или иначе, казват специалистите, поне август със сигурност ще има някакъв сезон. А в тази връзка остава ли активната подготовка по водно на спасители, по водно спасяване? Знаем, че всяка година те не достигат. Има ли търсене тази година да се подготвят водни спасители при вас? Да, ние вече сме преминали преди обявяване на карантинния период. Ние бяхме провели първият курс и на 29-ти всъщност ще бъде заключителния изпит на първите спасители от сезон 2020 година, които ще бъдат, надявам се, успешно положили изпита и ще се влеят в редиците на своите колеги. Макар и какъвто и да е туристическия сезон, така или иначе факт е, че нашата област има море се свързана, да, с водата. И трябва да се организира водното спасяване. Спасители са необходими, защото знаете, че нашето море предполага определени рискове и както това пък предполага и търсения от страна на младите хора, които да завършат и да придобият тази квалификация воден спасител. Предвиждаме да направим и в края на началото на месец юни курс за спасители на море, който ще бъде проведен буквално на морският. Практическите му упражнения ще се проведат на морето. Надяваме се времето да е подходящо за това. Разбира се, при желание и интерес на младите хора, защото знаем, че водното спасяване е предимно професия, предпочитана от младите хора, не само защото имат така добра физическа и плувна култура, но защото тя е и сезонна. Тази работа е сезонна и голяма част от младите хора след това намират свое друго бъдеще и се реализират успешно в живота. Така или иначе, водни спасители ще има тази година, защото наплива за заверка на талони. Всяка година правоспособността на един воден спасител се удостоверява с заверен личен талон, който включва предварително приплуване, нормативно изискващият тип 100 метра или 50 метра, в зависимост от това дали е за море водни спасител или за басейн. И след като приплува успешно за определеното време, спасителят получава своята заверка заедно с опреснителни знания за оказване на първа долекарска помощ. Защото това са най-важните моменти, за да може да упражнява един човек професията воден спасител. Да, казахме предимно млади хора, да. Но примерно постъпват поне да са навършили 18 години. Задължително, нали? 18 така, да. Години. Това е единственото условие и вече, тъй като си покрият нормативите, като цифра, колко се очаква всяка година, долу-горе по колко спасители подготвяте? Статистиката от миналата година, ще цитирам за Бургас, сме подготвили около 60 човека. Над 50 човека сме подготвили водни спасители. И едва ли тази година ще са по-малко? Надяваме се и да са повече, но пак казвам, това е свързано с желанието на младите хора да придобият тази квалификация. Ако има желаещи, ние ще правим курсове. Но ако няма желаещи, всъщност понякога има и доста желаещи, но не могат да преминат приемния изпит, тъй като приемния изпит е преди всичко добра физическа подготовка. Да могат да преплуват определени метри за определено време. Да, има си изисквания там и по спасяването и така нататък. Продължават, разбира се, паралелно и вашите други дейности. Всичко се опитва да се върне към нормалния ритъм на живот и автошколите. Да. Тръгнаха новите водачи и шофьори също преминават при вас задължителната подготовка по първа медицинска помощ. Създали сме организация за кандидат-водачите, максимално спазвайки указанията и разпоредбите, за да можем да осигурим безопасна среда, където кандидат-водачите на моторни превозни средства да завършат курса по първа долекарска помощ. Вече има в сайта на Червения кръст онлайн става записването. Обявени са датите с съответните лекари, които провеждат обученията. Така че нека който желая, проявява интерес, да следи в сайта на Червения кръст, къде да се запише за курса по първа долекарска помощ за кандидат-водача на моторни
превозни средства. За съжаление, останалите ни дейности, които бяхме планирали, се надяваме по-късно във времето да ги реализираме. Това са различните информационни кампании, предполагам. И семинари, обучения за доброволци, които бяхме планирали в рамките на календарния план за тази година. Които изискват събиране на хора на закрито. Те няма как. Кои, примерно, кои от тях, някои по-важни, които се отлагат и за кога? Основно, за сега ще следим каква е ситуацията и надяваме се през есента да успеем да реализираме доста обучение. Има участие също в наши доброволци, обучение на национално ниво. Обучение това предимно на доброволците. На доброволци, да, на доброволци, защото знаете, че Червения кръст е една организация с изключително голяма история, с мисия и всеки, който желая да бъде член или доброволец, първоначално преминава основни знания за Червения кръст, запознава се с организацията, как функционира, как помага и каква е мисията ѝ, какви са и принципите. Стъпваме на историческата основа, на традициите и развиваме в днешно време. Винаги Червения кръст в целия свят е бил чрез своите доброволци и с благодарение на тази прекрасно функционираща доброволческа мрежа успява да помага. Всъщност това е основното, да помага на нуждаещите си хора. Но за да можеш да помагаш, ти трябва да знаеш как да помагаш, подготвен. Да си подготвен и да спазваш основните принципи на Червения кръст. Това е изключително важно, за да помагаш. Така е и радостно е наистина, че много млади хора, така и мои лични впечатления, така се обръщат към доброволчеството и то от доста ранни години и искат да се включат в полза на обществото. Да. Благодаря на Виолета Радева от Червения кръст в Бургас. Разбрахте, продължава програмата за раздаване на хранителни пакети, която е финансирана по европейски програми. Третия транш започва всъщност от... Завършва от план 2018. Третия транш, кога започвате? Ние сме започнали вече. Започнали. Така завършва пълния пакет от програми за 2018. Подготвя се вече този, който ще се финансира за 2019 година. Водното спасяване също вече е започнало обучението, както и обучението на бъдещи водачи по първа долекарска медицинска помощ, ако нещо се наложи. Знаете, това е задължително при вземане на книжка, казано простичко. Да. Вили, благодаря. Благодаря. Желая ти успешна работа и по-леко и хубаво лято. Благодаря. Добре дошъл при нас, казвам, на Калин Баев, да си говорим на ти. Здрасти. Тъй като вече доста разговаряхме. Приятно ми е, че съм тук. И обменихме доста информация. Предполагам, много хора в Бургас те познават, но аз все пак ще прочета малко твоята визитка и по-точно това, което сам казваш за себе си. Зодия Лъв, роден на 1 август, Калин Баев, рядък вид птица в днешни дни от тези, за които добротата е главен идеал, а оптимизмът и вярата в по-доброто утре – неизменен спътник в живота. За което те поздравявам, тъй като аз си признавам, че напоследък все по-ми е трудно да остана оптимист. Пише от 2006 година, първоначално поезия, по-късно се насочва и към късия разказ. А през последните години пък вече проектите ти се примесват и с рап музиката, дебюта на Рап и Чук, но нека все пак тръгнем по реда. И всъщност, откъде да започнем? От поезията ли? Явно си започнал с поезия. По-скоро с музиката започнах, макар и аматьорски. Това беше още 2005-та. Са ми първите записи на песни, изцяло в домашни студия, даже силно казано студия, на приятелски начала, нищо професионално. Поезията дойде малко по-късно. А музиката е рап, хип-хоп? Рап, но държа да кажа, не е този, който медиите лансират. Смисъл, няма цинизми, няма песни за престрелки и такива неща. По-философски неща за живота. По-философски? Да. Това исках да те попитам как би го определил. Има ли социален аспект или по-скоро бягаш от тази тематика?
Ами социалната... има социален елемент, но не е в този смисъл, нали, да пея за политиците, колко гален е живота, а по-скоро за духовната страна на нещата. Поне напоследък към това съм се насочил. А защо те привлича тази страна на нещата? Смяташ ли, че, че духовната нищета става все по-голяма? Ми привлича, защото осъзнах, че това поне за мен, ай, като цяло смятам за хората, че е най-важно. Смисъл да се обърнат към вътре, към себе си. Духовна нищета има, но смятам, че има доста хора като мен, които се стремят да я запълнят тази нищета, така че... И след като започнаха музикалните текстове, кога се превърнаха те вече и в литература? Кога започна да пишеш? Започнах да пиша 2006-та стихове, но в началото те не бяха обвързани с музиката. Да. Самото съчетание на двете неща стана тук последните 2-3 години. Просто бях натрупал доста материал и реших, че то като цяло рап в същината си значи ритъм и поезия. Нали, това е самото съкращение. И смятам, че двете неща се препокриват като цяло. И проследяваме събитията, наистина, как от рап текстовете премина в поезия и след това посегна и към късия разказ. А какви са случките, които разказваш в разказите си? Какви теми привличат вниманието ти? Общо човешки, това ме вълнува, смисъл неща за, как да кажа, ежедневни неща. Няма фантастика и такива неща, ами става въпрос за отношения между хората, семейство, важните за мен неща. За обикновените хора пиша като цяло. Да. Трябва ли да бъдат те важните за всеки един човек? И какво значи обикновените? Не са ли това най-великите неща? Ими според мен да. Но обикновени за мен значи нещата, пак казвам, от ежедневието, които обаче хората в голямата си част не им обръщат внимание, може би поради забързания начин на живота. Забравят ги тези ценности. Приемат ги за даденост, което в един момент се оказва пагубно влияние. Какво е пагубното влияние всъщност? Докъде се докарваме след като забравим основните неща, които са нужни на един човек, пък се стремим към някакви... дори аз прочетох с какво омерзение говориш за това как много хора се стремят към излишни вещи, за това консуматорско общество, което наистина вече изкривява напълно истинските ценности и духовността. Кои са тези неща, които изместват нормалните човешки отношения? Еми за мен е именно това консуматорско мислене. За мен то е най-пагубното в настоящия момент, защото смисъл търсим щастието в вещи, в предмети, най-вече в някакви маркови стоки, дрехи, обувки и т.н., които за мен е просто не са от важно значение, даже никакво. Нали? Стремим се всички да сме облечени добре, но не виждам защо това да е обвързано с определени марки, да даваме някакви луди пари за това нещо. Безмислено ми. И да го превръщаме така в демонстрация на това, че сме уж нещо повече. Да. Какво друго демонстрират младите хора, тези около теб? Това, което наблюдаваш, особено напоследък, аз искам наистина да коментираме това, което се случва около нас и след това ще го погледнем и през погледа на твоите разкази, стихове и музика. Какво наблюдаваш напоследък? Какви са тези, в какво се изкривява тази, примерно първо са марковите дрехи? Сега след това какво следва? Автомобилите, високите скорости, дрогата? Всичко това. В смисъл, излезе нов модел телефон, ти трябва да го имаш. След 2 месеца си купуваш друг. В смисъл, не знам едно време, не че съм живял, но поне както разбирам, нали, хората са си купували някакви вещи с идеята те да им служат дълготрайно. А сега просто сменяме вещите някакво безмислено ме като цяло. Защо се стремим да си купим нещо, влагаме толкова енергия, усилия, средства, купим го, ние не му се радваме. След 1 месец го захвърляме. Откъде ти хрумна заглавието
човечност. Ето сега може би момента да покажем и първата ти книга, нали така? Да, надявам проекта. Се не е последна. Да, пожелавам ти наистина много след нея. Човечност излезе преди около месец. И виждаме, корицата е много интересна. Истории за доброто и ценните неща. Това, което в момента се опитваме да изясним, това, което те е вдъхновило. Къде ги откриваш тези истории за доброто? Ами, пак ви казвам, откривам ги в ежедневието, в обикновените хора. Смятам, че има много добри хора. За жалост, те не са от този тип, които, как да кажа, не са толкова шумни, не са толкова показни и не се забелязват. Докато лошите хора бият на очи. Всъщност смятам, че добрите сме повече. Заглавието човечност идва от това, че това е темата, която ме вълнува най-много напоследък, а именно разпространението на доброто като идеал. Това смятам, че трябва да стане популярно. А изчезва ли човечността? Не мисля. Просто пак ви казвам, човечните хора не са толкова показни и шумни. Има ги, много са, но не се забелязва толкова. Какво демонстрират другите? Кои други? Тези, които се забелязват. Как изглеждат? Какво ти е направило впечатление? И има ли ги описани в твоите разкази? Ами, има ги. Сега сещам за един разказ нищо. Там има описана такава героиня, но тя в крайна сметка осъзнава, че това не е правилният път. Така че, какво демонстрират? Демонстрират новите си дрехи. Но под тях какво се крие? Може би. Няма лош човек да има самочувствие, но не да смята, че е повече от другите. Смисъл, наистина всички сме равни. Виждам заглавия наистина от нашето ежедневие. Следващия автобус, футболна топка, шестица от тотото, бай Весо на интервю за работа. Това ми е първият хумористичен разказ, но те са 2-3 в книгата, повечето са по-сериозни. Повечето са по-сериозни, да. Но и хумора не ти е чужд. Над какво се надсмиваш? Какво ти е? Специално в този разказ се надсмивам на бай Ганевското мислене. В случая бай Весо, да, е ама той съвременен бай Ганю. Новия бай Ганю. Какво описваш? Примерно да си представим един бай Ганю отива на интервю за работа. Ами тук по-смешното е чревоугодничеството. Главният герой отива на интервю за работа с голямото самочувствие, че нали, той е най-големия майстор, ще го вземат нали, 100%. Да. Жена му приготвя вкусна закуска, която обаче на него не му се отразява добре на стомаха и той въпреки това обаче лакомията му наделява, отива, съответно има проблем с интервюто си, но лакомията в случая наделява, това описвам, нали, чревоугодничеството тук. Тоест тези слабости, които ние подценяваме и казваме, нищо сега, малки слабости. Да. Било цигари, било алкохол, било дрога, било преяждане, да. Било нали, харчене на пари за маркови дрехи. В крайна сметка, те могат да ни попречат за важните неща в живота. Това е посланието на този разказ. Към кого са ориентирани всъщност и стиховете ти, и разказите ти? Какво ти се иска да стигне до хората? Ами, пак казвам, искам да стигне посланието за добротата. Хората да разберат, че доброто ще ни направи щастливи и ще ни помогне да живеем в по-добър свят. Защото в крайна сметка всички хора зависим един от друг, според мен. След като живеем заедно, дали в един град, село, нали, трябва да си помагам или най-малкото да не си пречим. Така че... А стиховете ти пишеш ли за любовта, за човешките отношения? Ами, пиша за любовта. Не толкова, имам 5-6 любовни стихотворения, но те не са включени. Тук, да. Тук има един-два такива. Има и текстове на песни, отделно. Има и стихове. Да. За какво, например, пишеш в Покорни? Ами, това е доста актуален стих, според мен. Той е един от последните ми. Пиша за това, че
сме станали много апатични, примирени, оставаме се да ни тъпчат, дали власт имащи, управляващи, както искате ги наречете. Смисъл общо взето пиша за това, че сме изгубили, как да кажа... Енергията си. Енергията си, способността да изказваме собствено мнение. Приемаме да. Сляпо това, което ни кажат, дали от екрана, дали... Според дали, мен всеки човек дали има... Дали на работното място, да, дали от парламента. И тук искам да допълня, че не призвам хората да стават някакви бунтари. Революционери, да. Но просто да си изразяват собственото мнение. Да. Да защитят правата си. Да, абсолютно. Аз искам малко да прочета от него. Иска се от нас да сме покорни, да сме послушни, да се съгласяваме, да бъдем всичко друго, не и борбени, каквото кажат ни, да изпълняваме. Ние си оставаме покорни, козируваме пред заповеди нечи, не осъзнавайки сами, че сме виновни сами на себе си, че пречим. Да, така е, ние сме покорни, на страховете си оставаме роби, плачем шумно, че не сме свободни, а за свободата си не се борим. Тъжно е, но всички сме покорни. Тихи, търпеливи и безгласни, вечно жалващи се, вечно недоволни, ала страшно, страшно безучастни. Аз искам да ти призная, че от думата покорни за мен е много по-страшна тази, с която завършваш. Безучастни. Защото дори да не сме покорни, дори по някакъв начин да изразяваме гнева си, то обикновено се случва във Фейсбук, случва се вкъщи, на масата, на ракията, знаем класиката. Обаче, като видим човек на улицата, който е паднал, или пък нещо, срещу което трябва да реагираме, в повечето случаи сме безучастни и това е страшната дума, с която ти си завършил, може би не случайно, като градация в твой стих. Това, че ставаме все по-безучастни. А дали има връзка този стих с изолацията, с коронавируса, с мерките, които ни наложиха, ограничителните? Така ли се чувстваше ти? Покорен, затворен? Има връзка, но не е умишлена. Смисъл, това го написах малко преди да стане тази ситуация. Но сега осъзнавам, че има връзка. Да, така си се почувствал. А каква е разликата между стихове и текстове за песни? Те ти си ги отделил. Аз знам, че има разлика, но каква е за теб лично? Съвсем различно е. Ето, тук са в отделен... Ами тези текстове на песни... Отделна част. Ето, показвам. Да. Това са текстове за рап парчета, по-скоро да кажем, защото виждаме как са подредени, не са като за естрадна песен, а във вид на речитатив, така да го наречем. Всъщност, съвсем по различен начин ги създаваш и ги пишеш. Тези текстове не са писани за тази книга, в смисъл това са текстове на вече записани песни с мое участие. Просто реших да ги включа, защото смятам, че те се връзват и с тематиката на стихотворенията и разказите, така че... И не само. Тук може вече да се види, че и те не са просто някакви строфи, наредени там в рап речитатива, а наистина също имат послание. Също имат нещо, което искаш ти да стигне до хората. И може би тук е момента да покажем и първият ти албум, Rhythm and Poetry, Рапкъс. Той е разделен на две части. И е с този псевдоним, който ти си избрал. Много интересно, че си избрал аз. Аз, понеже съм дипломиран психолог и веднага го свързвам с аза на Фройд, и не само на Фройд, след това последователите, въобще аза, личността, е основният двигател в философията, в психологията, която създават и Фройд, и Юнг след това. Аза, изградената личност, пълноценната личност, която в крайна сметка е важна, за да бъдеш ти в пълноценни отношения с всички останали. Как си избра точно този? Ето виждаме го тук, този псевдоними на книгата, Аз Калински. Защо аз? Ами защото, първо да уточня, това не е проява на някакъв
пълен егоцентризъм. Да. Просто защото това е личен проект. Нали, до сега казах, че се занимавам с още едно момче, рапежа. Ние сме Рапичук. Но все пак, когато сме двама, нали, не може да изразиш толкова себе си. А тук изразявам себе си на 100%. И, поемаш отговорността за това. Да. Това е много, много важно, тъй като това да поемаме отговорност напоследък също изчезва много и се размива. Никой не ще да поема отговорност. Никой не е виновен и все някой друг му е виновен. Може би това казваш. Ето, това съм аз и аз съм виновен за това, което ви казвам тук. С открито лице заставаш. И може би пък тук е момента да покажем и едно видео, в което да видим кой е Калин и какво ви казва. Краля бе единствено дете на майка и баща. Тяхно най-голямо щастие в мрака светлина. Нямайки и друга рожба и радост живота, те й даваха всичко най-добро, което могат. Гледаха си я като писано яйце, не лишаваха от нищо своето дете. И каквото и да искаше на мама и тати щастието имаше на родителите си съгласието. Има как добър човек научена така. Галя се разглези и свикна с мисълта, че винаги ще има каквото пожелая. Да, винаги ще има каквото пожелая. Мамо, искам тази кукла. Чуликаше тя и след малко държеше играчката в ръка. Тате, много искам, тази рокля прекрасна е. И баща й естествено не отказваше. Искам, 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 искам. Искам това, искам, искам онова. Искам, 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 искам. Искам го сега, искам, искам веднага. Искам, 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 искам. Искам това, искам, искам онова. Искам, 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 искам. Искам го сега, да, искам веднага. А ще ми вземете ли и тези очила? Но въпросът бе не нужен, отговорът ясен да. Мамо, тате, гласни са. Така дори да имаха недостиг на пари, дори да знаеха, че не е редно. Дори тогава майка и баща и да я глезят продължаваха и капризите и до един задоволяваха. Но както казват хората, няма нищо вечно. Не в работата на баща е нещо извънредно. Стана трудов инцидент и то от най-тежките. И той бе една от жертвите. Що научи това, Галя обезумя. Къде си, тате, какво ще правя сега? И тогава на ръба на удостах внезапно осъзна кои са важните неща. Искам, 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 искам. Само да се върне, щате, само да се върне. Искам, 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 искам. Пак да ме целунеш, пак да ме прегърне. Искам, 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 искам. Само да се върне, щате, само да се върне. Искам, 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 искам. Да си дойдеш при мен и повече да не си тръгнеш. Видяхме първото видео, всъщност говорихме за Аза, Калин, но тук специално не си ти във видеото. Това видео обаче, наречено Искам, с тази много млада изпълнителка, която си включил за своята песен, много-много говори за това, което споменахме досега, именно за това консуматорско отношение към всичко в живота ни и че на първо място ние поставяме Искам. Разкажи ни повече, първо за песента, а после да кажем и за изпълнителката. Песента е написана по моя едноименен разказ. Искам. Да, абсолютно. Това ми е най-късия разказ, който е една страница. Става въпрос точно за това, което и ти спомена. За консуматорското мислене, но в крайна сметка героинята, след като преживява една лична трагедия, осъзнава кои са наистина най-важните неща, те именно не са дрешки, обувки и така нататък. Това, което видяхме и тази популярна шопинг мания. Как се казва това момиче, как се запознахте, защото ти спомена, че тя е един истински лъч надежда в хип-хоп културата. Ние не се познаваме лично, комуникирахме по интернет, тя от Драново, казва се Дарена, на 15 или 16, но в момента доста е нашумяла, защото наистина се откорява от повечето си връстници.
който е слушал песните, ще разбере смисъл. Не пее за глупости, за празни да. Неща. Като бунтарка ли е? Еми, не мога да я нарека бунтарка, но като зрял човек, аз даже в началото си мислех, че някой пише текстовете. Защото си викам момиче на 15 години да разсъждава на такива теми. Но се оказа, че тя си ги пише. Това наистина много ме зарадва. Смисъл, буквално ми е като лъч надежда. И как стана общия проект? Как и предложи? Тя зарадва ли се? Ами общия проект в началото не беше предвиден с нея. Беше предвиден с една бургаска певица, която ми записа припева за песента, но освен припева имаше едни реплики в куплетите, които пак трябваше да бъдат изпяти или казани от момиче. Да, а въпросното момиче не искаше. Сториха и се прекалено детски, може би. Искаше да пее само припева, а мен това не ме устроиваше и така трябваше да си потърся нов вариант. Свързах, а може би така е станало още по-интересно? Станало е по-интересно и по-добре според мен, защото героинята на моя разказ е фактически се личи, че е дете още. Смисъл, тинейджърка и просто дарена идеално се вписа. Смисъл, отговаря на всички условия. Да. И какво ти се обади? Писа и? Писах и да. Смисъл. Тя как реагира? Ами, направи ми много добро впечатление, че нали, тя се зарадва, тя знаеше за нас, защото ние сме излучвали по нашето радиопредаване нейни песни. Зарадва се, но ми направи добро впечатление, че се допита първо до родителите, което много ме зарадва, защото повечето деца в момента въобще не си споделят с майките и бащите си, а не трябва да е така. И това така, много ми направи впечатление. Не ги уважават, а това да. Наистина много говори за това момиче. И, само да отбележа, че в клипа участват нейните родители даже. Макар, че не си показват лицата. Това да, сте, така, че... видяхме ги по време на пазаруването. Да. Пък подобни сцени сме виждали много често по моловете. Да не говорим, че тя е на 15, а аз лично, за съжаление, познавам, не знам, може би и ти, 25 годишни млади хора, безработни, които не желаят да работят, които не желаят да правят нищо, и мама и тати са длъжни да продължават да купуват, да издържат, обвинявани са за всичко. Не знам какво но мислиш за това. Мисля, че вината е споделена, колкото точно на децата така. И на родителите. Точно така. Даже може би на повече на родителите, и аз това бих казала. В крайна сметка всеки може да се превърне в паразит, ако му позволиш. Така че много, много са важни тези проблеми, които поставяш. Да кажем сега и за следващото видео, където вече ти си аз, излизаш сам, говориш и представяш себе си. Кога го записа? Песента е записана 2018 или 2019, сега не помня с точност. Видеото е снимано лятото на 2019, но се монтира малко по-късно, защото човека, който ми го обработваше, това е Константин Костадинов. Благодаря му страшно много. Той просто живее в София и нали сещате малко от разстояние, по-бавно стават нещата. Да. Нямаме възможност за ежедневен контакт и така. Затова малко се хареса забави. Хареса ли ти резултата, въпреки забавенето? Струваше ли си? Абсолютно. Като цяло забавянето аз го предизвиках, да, защото съм малко по-взискателен. Да. И му благодаря, че се съобрази с да, мен. Да, с вижданията ти и предложенията. Да. Държиш ли винаги наистина на собствената си визия за нещата? Ами доста, доста и затова мога да кажа. Не е лесно с теб да се работи. Не е лесно, наистина. Но пък, в крайна сметка, е важно крайният резултат да се хареса на всички и дори на екипа, с който си работил. Аз искам да завършим с това видео. Нека го погледнем и само ще се върнем още веднъж в студиото, за да закрием с няколко изречения. Да видим и видеото, което, как се казва то, аз. Научи ме да обичам. Научи ме да но обичам. Но не е любовно, държа да почекам. Добре, след това ще го разтълкуваме. Да. Научи ме да обичам. Бъркан свят, което уж най-бъркан е...
кажат най-нормални. Май така стана. Сам съм си избрал, съм нещастен. Режисьор на черните си филми. Отстрани да гледам безучастен. Усмивките на хора меркантилни. Сам съм си избрал да бъда долу. В тъмнината на душевната пустиня. Да изпълнявам главна роля в шоу. Разрушително за мен самия. Сам съм си избрал да бъда този. Странникът от другите така различен. Да бъда черната в букет червени рози. Да бъда мразен, ненавиждан и отричан. Сам съм си избрал да бъда себе си. Пък ако ще и луд да ме наричат. Да нямам общо с другите мелези. Не знаеш ли те на кой приличат. Сам съм си избрал да бъда тъмен. Понякога краят се налага. Да бъда див, неразумен, безразсъден. Да бъда този, който ви напряга. Сам съм си избрал да съм учели. Да съм самотен, вместо да съм старото. Да отричам всичко, да съм неверник. Пожар да бъда, за вас е златото. Сам съм си избрал да бъда контра на обществото, толкова прогнило. Да бъда този, който затваря порта. При всичко плошо, гнусно и плошиво. Сам съм си избрал да бъда черен. Отчужден от всички адски апатичен. Да бъда смачкан и потиснат неуверен. Помогни ми, научи ме да обичам. Накрая става цветно. Ето така ще завършим, защото в крайна сметка какво да отправим като послание? Ако се научим да поглеждаме вътре, най-важното е скрито вътре, всичко ще стане цветно. Така ли е? Ти го каза по-добре от мен. Ами така го усетих. Твоето послание. Ако погледнем навътре към себе си, ако потърсим там всичките си ресурси, истинските си дарби, истинската си любов, всичко около нас може да стане цветно. Как ще продължаваш да правиш света около себе си по-цветен? Ами... Как продължават проектите ти? Проектите продължават, мисля, за стихосбирка, но няма да бързам да изкарвам, да мине малко време от тази книга. И мисля и други подобни проекти, смисъл песни по стихотворение и разкази. И всичко винаги да върви в едно. Всичките ти послания. Благодаря ти, Калин Баев беше тук в студиото с проекта си Rap and Poetry и новата си книга Човечност. Ние, разбира се, ще те очакваме отново на гости. Благодаря и аз. Когато има нещо интересно и цветно. Желая ти успех и на добър час и на вас, всичко, което предаване. Правиш. На доброто!